Popolina. Popolina Vox. Vox. Popolina Vox. Здравейте! Аз съм Популина Вокс. Сигурно името ми ви звучи странно, но това е защото съм генетично модифицирана с едничката цел – да чувам гласове. Добре, моето момче, защо ме прекъсваш? Виж, че има камера, че снимаме. Госпожо, моля ви се, приберете го, това дете ще падне, не стига, че е голо тук. Да, точно така. Вашите гласове по всякакви актуални въпроси. Стига, бе! Днес ще търсим мнението ви по темата. Трябва ли да върнем отново цигарения дим в заведенията? Или трябва да кажем на пушачите, щом ти се пуши, марш навън? Трябва ли да се пуши на обществени места? Ами като му се пуши, ще пуши, независимо къде и да е. Ако е вредно? И който пуши, и кой не е пушил, се е умрял. Какво мислиш ти за тютюнопушенето на обществени места? Виждам, че пушиш. Ама аз ли да го продавам, Тома? Айде, аз ще го продавам. Добре, айде на Магданоза бързо тук. До колко го даваме ние? Ела сега те питам нещо. Абе, върни се при Сергията, бе, жена. Еми, къде да хода? Къде да си крия? Под тавана ли да пуша? Не под тавана, на небето. Еми, къде? Този дим унищожава кислород. Кислорода. Да, което дишаме и така белите дробове. Пасивното пушене грешка ли е? Абсолютно не. Активният винаги пуши, а пък това, което го казахте, не пуши често. За или против пушенето на обществени места сте? Отивайте, аз да говоря, ти да взема заплатата, отивай сега. Защо ти не ме снимете, казах ви, дъщеря ми въобще не иска да ме гледа по телевизията. Защо? Защо вълника веднага на ГЕРБ този от, стой така, от дето е у полицията, и веднага на другия ден пълно е днеска цигани продават такива. Защо, питам? А зоната дупка по-слаба ли от цигарата или кое е по-силно? Ами тя озоновата дупка, нали, уж някакви отрови се образувала. Еми, дезодорантът е по-силен от цигарата. Аз както ги пуша, за сега нямам нито бъбреци болни, нито сърце болно, нито диабет, нито нищо. А ходите ли на изследвания или така си решавате, че нямате? Как да не... Ходала съм един път. 2002 година и оттам насетне не съм. Идва всеки да прави това, което му е приятно. Да не се пуши, защото светла цигара върху цигара. И я моята мушка ги яде с саретията. Да не се пуши. Не. Какво бе, господине? Господин. Актуалният въпрос, знаете ли кой е? Не. Кой събира ДДС-то на пазара? Ние мразим лъжите, защото на лъжата краката са къси. А който лъже, отива в дупката, без вина. За или против пушенето на обществени места? Не ме интересува, аз цигари не пуш. Въобще не ме интересува. Аз съм за волен ку** и против БСП и ДПС. Всичко друго не ме интересува. Те там вътре да не крадат много. Ако е възможно, по-малко да крадат. А който не лъже, живее вечно годините си. И така сме от деца и на училище до сега. Аз съм против цялата България, всички са простаци тук, не бъзвам тук, че заобщо. Всички са тъпанари тук, аз съм бил и Гърция, нямаше такива изобщо. И аз ли съм? Аз също съм от България. Сте идиоти тук. Това беше всичко от мен, Популина Вокс, за днес. Ще се видим следващия път, а аз оставам да си говоря с моите приятелки. Нали, приятелки? Да. От нас по-добри нема, ка седиме тук. Ма така е. Дайте да изпеем една песен за финал. Заспали чувства, да, знаете ли? Да. Не наранявай бедно ми сърце. Всички, айде, не се скатавайте. Заспали чувства. Вокс. Популина Вокс.